А тази седмица на гости в рубриката ни новите известни е едно семейство. Тя е от Монголия, той е българин. Имат три деца, запознават се в Америка и допреди месец живеят на Южния бряг на щатите. Въпреки всички възможности и удобства, с които разполагат там, избират да се преместят в България, в село Болярино, Пловдив. В профилите в социалните мрежи показват живота си като главна роля в тези видеа. Имат взаимоотношенията между снахата и свекървата. Защо една монголка избира България за свой дом, разказват сега Василена Гръбчева и оператора Николай Кънчев. Здравейте, казвам се Аня, аз съм от Монголия. Живея от 17 години в Америка. Сега се преместихме да живеем тук, в България. Аз се казвам Мариан Иванов, живея в Америка от 20 години. Сега сме в България, дойдохме преди един месец. Живе той живе, там на България, потона в кърви, на жити и гушка, у нас свобода на Аз съм Адриан и аз съм на 10 години, аз ще става 11 години. Аз съм Даниел, аз съм 9 години, аз съм Изабел. Казвам се Елена Иванова. Казвам се Иван Иванов, дядо Иван Иванов. И ние сме бабата и дядото. Живеем на село. Родена съм и съм израснала в Монголия. Напуснах дома си, когато бях на 17 години и от 2006 година живея в Америка. През 2011 се срещнахме с мъжа ми. Запознахме се в български нощен клуб. В български дискотека се срещнахме. Беше си любов от пръв поглед. Любов от пръв поглед, да. Ние сме неразделни от тогава, да. Два месеца по-късно заживяхме заедно. След 6 месеца се сгодихме. Малко по-късно разбрах, че съм бременна с големия ни син. Оженихме се и 12 години по-късно все още сме заедно. Моят съпруг кара камион. Работим много и прекарваме много малко време заедно. Решихме, че може би ще е по-добре да се преместим да живеем в България, за да имаме повече време заедно. Животът не е само работа. Децата ни порастват и искаме да имаме повече време всички заедно. Последните две години се опитвам да качвам видеа в TikTok. Първият път, когато качих видео със свекърва ми, се получи много добре. Тя, когато започна така да прави първите видеа, и си ги правеше сама. Обаче в последствие аз, нали, ръкомахам отстрани, много е хубаво така. И тя видя, че някакси в мое лице видя, като някой сътрудник, дет се вика. Нали, можем заедно. Малко сме като артистки двете. Тя е с младежки дух и дай на нея такива работи. Що се отнася до езика, ние се разбираме с нея, аз лично, перфектно. Имаме си един специален език с нея. Американо, български. А що се отнася за снаха и свекърва,
което според мен е, нали, по-важно. Много хора казват: о, свекървите много ревнуват синовете си. Напротив, аз се радвам много, когато видя нашия син, че е щастлив. Щом той е щастлив, в основата на всичко е тя. Where you going? Home. Where's home? Home. A place where I can go to take this off my shoulders. Someone take me home. There's no such a thing in Mongolia. В Монголия никога не бих могла да седна и да пия вино със свекърва ми. Реакцията сигурно би била: о, Боже, тя пие и то пред мен. Докато със свекърва ми сега си пием по чаша вино, говорим си. Искаш ли още една? И още една. Somebody won't tell me the world is gonna roll me. Повече от времето съм си на село. Хората на село си ме познават и без TikTok. Пък в града скоро с Аня бяхме на главната и едно момиче се хвърли така и казва: о, аз вас ви познавам от TikTok. Аз вас ви познавам от TikTok. Беби, кажи ми, обичаш ли палачинка? Много? Колко ще изядеш? Тук усещането е сякаш семействата са по-задружни. В Америка нямаме роднини. Свекър ми и свекърва ми са в България. Моите родители са в Монголия. Имахме добър живот в Америка, но мисля, че тук ще ни е по-добре. Все пак най-важно е семейството. Чак не е за вярване, нали? Ние обичаме да пътуваме много, обичаме авантюри. Ние дори в Америка постоянно се местихме, така че за нас е голяма авантюра. Love everything here. Обичам всичко тук. Няма нещо негативно, което да мога да кажа. Много ни харесва тук. Особено времето, прекарано с баба и дядо, е невероятно. Освен комарите. Комарите са навсякъде. Дуне, дуна васене, слънце, тракия уграва, най-пири на пламани родино, ми!